Добре дошли в българско телевизионно предаване Зорница. Приятно гледане! Днес имаме една рядка възможност да ви запознаем с двама български геолози от Монреал. Баща и син. Георги работи вече 8 години като геолог в Канада, а баща му 2 години, като през настоящата година, като изследовател по споразумението между Европейския съюз и Канада. CETA – Comprehensive Economic Trade Agreement, което се прилага от 1 декември 2017 година. Имате ли опит в търсенето на злато в България? Да, през 80-те години работех като главен геолог в редки метали на голяма държавна корпорация, която се занимаваше с търсене, проучване и добив на уран, но в последните години от нейното съществуване около 10 или 15 години, тя активно се занимаваше и с търсене и проучване на злато. Специално аз съм работил в района на град Трън, където се намира едно от нашите първи и уникални находища за добив на злато. Това е находището Злата, което се намира южно от град Трън, около 20-25 км. В момента в България се експлоатира едно находище, което се намира в централната част на страната. Това е находището Челопеч, където заедно с медта има високи съдържания на злато и по изчислените запаси от злато, това находище Челопеч се явява най-голямото находище на злато в Европа от Атлантика до Урал. България се характеризира с множество находища на злато, по-скоро да не ги наречем рудопроявления. И другото, което е характерно за България, почти всички реки, да кажем, ако не всички, са замърсени с злато. Има разсипно злато. В по-голяма или в по-малка част от нашите реки то се намира, примерно в Огоста, в река Огоста, която е в северо-западна България, през 60-те, 70-те, 80-те години се води изключително интензивен добив чрез драги. Добива се пясък, чакъли и при пресяването на този материал се е добивало и злато. Добива е бил годишно около 600 кг злато на година. А в другите реки, да кажем, като реките Тополница, като Луда Яна, които се намират в централната част между градовете Пловдив и Пазарджик, също има много високи съдържания на злато, които даже и в момента се, така да се каже, разработват от индивидуални участници. Това са, съгласно българското законодателство, може да се промива речен пясък, речни наноси и по такъв начин да се добива и злато. Това е разсипно злато, което в романите на Джек Лондон е предмет на оня интерес, на оная голяма треска, която съществува тогава и която е била описана от него. Така че нашата страна днес се явява в европейски мащаб се явява с най-голямо находище на злато. Има едно второ находище, което изглежда по количество на запаси от злато ще бъде по-голямо от находището Челопеч. Това е в Унгария, в Панонския масив, но доколкото ми е известно до момента, то не е постъпило в експлоатация. Там не се водят добивни работи, с други думи. Така че за момента ние сме най-богатата на злато страна в Европа. Включително европейската част на Русия. Ако се съпоставят териториите на България и на Канада, даже и провинцията на Квебек, пропорцията е колосална. Територията на България е 111 000 квадратни километра, а територията на провинцията Квебек многократно повече, може би десетки пъти. А вие, Мирослав, сте гост в Канада. Като български специалист,
по това споразумение. Как бяхте посрещнат от колегите ви тук в Канада? Много радушно. Намирам канадските колеги геолози за отворени, за към професията. За тях е интересно да се обмени опит с техни колеги, които идват от други краища на света. Тъй като геологията, особено в Квебек, е специфична, именно преди това, което споменахме вече. Това е преобладаващата територия е заета от канадския щит, древни скали, сложна геология, което създава една своеобразна уникалност на провинция Квебек. Но имайки предвид, че геологията от други райони би представлявала някакъв интерес, това в известна степен поражда известно любопитство в канадските ни колеги. Бих искала да ви попитам, Георги, в кой момент решихте да продължите професията на вашия баща? Това стана около 15 годишна възраст. Ходенето по планини, минералите и интереса към скалите ме подтикнаха да продължа професията на баща ми. Имахме възможността да следвам във Франция Лион, откъдето продължих следването си в Монреал, Квебек. Завърших магистър тук, бакалавър и магистър. Изключително съм горд да практикувам професията на геолог, тъй като това е една от малкото истински професии, които остана в наши дни. Това е една професия, която е наситена с преживявания, пътувания по целия свят. Тя може да се практикува на всички континенти и по целия свят. Това е една изключително интересна професия и бих пожелал на всеки един млад човек да се позаинтересува малко от геологията. Един такъв въпрос към вас, Мирослав. Вашият внук Матвей, който учи в българско училище Свети Свети Кирил и Методий в Монреал, разказвате ли му приказки? Приказки за богатствата на земята, за минералите, за диамантите, за златото? Да. Защото богатствата на земята представляват интерес не само за възрастните, но и за децата. Красотата на кристалите, които ние виждаме, които в музеите, които ние виждаме понякога и в магазините за сувенири. Скалите, които понякога имат изключително красиви структури, текстури или по-просто казано изключително красив облик. Да не говорим пък, че в другите приказки, които битуват в обкръжението в детския свят, често става дума за дракони, за лами, за похищение на невести, за скъпоценни камъни, за диаманти, за богатства, за злато. По такъв начин се опитваме, опитваме се, защото неговия баща също работи в тая посока, опитваме се да създадем някакъв интерес в него, който евентуално в бъдеще да прерасне в едни сериозни намерения и Матвей да стане, така да се каже, един продължител, трето поколение геолог в семейството, което, ако това би станало, би било много приятно за нас, тъй като той ще има възможност от първа ръка да получи някои тайни в професията и по такъв начин да бъде в професията като един много ефективен геолог. В тая връзка мога да спомена, че в Русия през 19 век такава наследственост в геологията е била наречена династия. Т.е. тогава, когато е имало две поколения, вече това се е наричало династия, т.е. баща и син, а има случаи, когато
това се е предавало и на трето поколение. По такъв начин при имуществата, които всяко едно последващо поколение придобива от предходното, са безспорни. Като професионална подготовка преди всичко и най-вече като усвояване на тайните на професията, защото все пак ние живеем в един такъв свят, където интелектуалната собственост стои по особен начин или така нареченото ноу-хау, ако искате така да го наречем. И всичко това създава именно тия обстоятелства, тая среда, в която подобни случаи на наследственост на професията са изключително ефективни и полезни за последващите поколения. В тая връзка едва ли казвам нещо ново. В Канада такава приемственост съществува. Както за професията на геолога, така и за другите професии. И ползата от унаследяването на професията е именно тази, че така да се каже, последващото поколение е с една глава по-високо от своите връстници. Благодарение на опита, който е предаден от предходното поколение. Георги, Матвей вече на 7 години. Мислите ли, че вашите усилия той да наследи вашата професия ще бъдат успешни? Стараем се и работим върху това. И за мен винаги е приятно да работя с деца. Затова едно пожелание искам да... Тоест едно предложение бих искал да направя. Може да се направи малък кръжок за разпознаване на минерали в Българското училище Свети Кирил Методий. Това е чудесна идея. Може да се казва клуб Млад геолог. Мисля, че децата много ще им хареса. Точно така. България и Канада и целия свят се нуждаят от млади геолози. Какво бихте казали в заключение за вашето участие в тези работи и какво бихте пожелали на нашите зрители? Искам да кажа, че участието в тези работи за нас беше голямо предизвикателство, защото, както спомена моя син Георги в нашия разговор днес, изключително сложната геология, факта, че работим в един терен, който сред специалистите е известен като канадски щит, както спомена вече моя син Георги, където има висока степен на метаморфизъм, т.е. преобразуване на скалите от първичния им вид. Така че всички тия условия, обективни, създават на първо време големи проблеми за нас, тъй като имаме сериозни затруднения по идентификацията на скалите, на процесите, които са протекли и оттам за моделите, към които ние трябва да се насочваме в нашата ежедневна работа, моделите за търсене, моделите за разбиране на процесите, които са протекли евентуално в земните недра и които биха формирали именно тия родопроявления на злато, от които ние се интересуваме. На нашите зрители искам да пожелая повече смелост, предприемчивост, да се възползват от вече споменатото от вас с началото на разговора, в преамбюла на нашия разговор, споразумение между Европейския съюз и Канада, което предоставя възможност за работа на български граждани в Канада, както между прочим основните търсещи и проучвателни работи в България се извършват от канадски фирми. Тоест, аз пожелавам това да стане на реципрочна основа, на взаимен обмен и по такъв начин да се разчупат някои рамки в професионалното виждане на нашите колеги, които работят в България от една страна, а от друга страна да се срещнат с уния нови геоложки обстановки и среди, с които ние се срещаме тук, и по такъв начин да повишат своята квалификация, своята ефективност
и да имат по-голяма успешност в работата си. Аз бих пожелал също на нашите зрители, на нашите зрители да посетят тези красиви места. Северен Квебек. Това е една уникална природа с... Това е една изключителна и уникална природа. Девствена, непокварена, наситена с безбройни езера, безбройни видове риби и животни. Сърдечно ви благодаря и до следващия път! Добре дошли в българско телевизионно предаване Зорница. Намираме се в България, в София. Наш гост е един мой стар приятел от детските години от Сандански, Илиян Митрев. Както се казва в една от нашите любими песни, и днес ще се срещнем след 8 години. Наистина 8 години от последната ни среща преминаха неусетно почти. Да разкажем как сме се запознали. Бяхме две приятелки и влизайки на стадиона, попитахме момчетата, които играят в футбол. Тук има ли пейки? Помниш ли какво ти точно ти ни отговори? Аз по-скоро шеговито казах, че пейките са в парка, а не на стадиона. На стадиона се играе футбол. За тези 8 години не сме поддържали постоянна връзка. Последно те помня с твърдението, че футбол е твоя живот. Още ли е така? Разбира се, футбол и в момента е неизменна част от моя живот, но с годините пораснах и разбрах, че има и други работи, от които съм заинтересован и с които искам да се занимавам, освен футбол. И кои са те? Преди 8 години, когато се запознахме, играх за детския отбор на Вихрен от град Сандански, в който град съм роден. След няколко години в Вихрен Сандански преминах в юношеския отбор на Славия София по желание на тогавашния треньор на този отбор. След 2 години в Славия научих, че футболна академия от Англия организира проби в България, където от 30 човека ще изберете един, на който ще му бъде предоставена стипендия, за да отиде да играе футбол и същевременно учи в Брухаус коледж. Тренировките там бяха страхотни, интензивни, нещо съвсем ново за мен и същевременно имах възможността да уча бизнес, което на мен лично ми беше много интересно. Пендя в Англия, значи имигрант като мен. На какво те научи имигрантския живот в Англия?
Моят имигрантски живот продължи само 2 години, но в тези 2 години се умях да се запозная с много интересни хора от различни националности. Успях да се запозная с тяхната култура, бит, което само по себе си е един страхотен житейски опит. След тези 2 години реших да се върна обратно в Сандански. Заиграх за мъжкия отбор на Вихрен Сандански, вече навърших 18 години и реших да запиша да продължа с бизнес специалност в Новобългарския университет в София. Бизнес? Толкова далече от футбола. Как се случи това? Ами всъщност учителя по бизнес в въпросният колеж се умяваше да предаде материала по много интересен начин и аз така се запалих по бизнес. Реших, че тази материя е изключително интересна и би ми било изключително интересно да продължа с нея и в бъдеще. А с какво се занимаваш през останалото време? Преподавам английски език на китайци онлайн. Английски език? Това е вече твое трето занимание. Защо реши точно това? Харесвам английски език и обичам да помагам на хората с каквото мога. С какво се занимаваш в момента? В момента играя футбол професионално в отбора на Пирин Благоевград и също съм 4-ти курс в Новобългарския университет специално с бизнес и предприемачество. Какви са твоите планове за в бъдеще, след завършването? Все още не съм завършил образованието си. Ще реша след като завърша този последен 4-ти курс. С футбола какво се случва? Яна, ти знаеш, че футбола е голяма неизменна част от моя живот. Знаеш, че тренирам усърдно и много обичам тази игра. Наслаждавам се максимално, а бъдещето ще покаже какво ще се случи. Били пожелал нещо на нашите зрители? Разбира се, най-важното нещо, което мога да им пожелая, е да са здрави, защото наистина здравето е нещо, без което не можем. Също им пожелавам да са по-добри, по-смирени, по-позитивни и да намерят вътрешния си мир, което аз мисля, че е едно от най-важните неща в живота. Благодаря ти, Илиян, че беше наш гост и до скори срещи. Благодаря и аз. Беше удоволствие за мен. Това беше нашата среща с Илиян Митрев. Български пример, който доказва, че с много желание, труд и упоритост се постига всичко. Бъдете здрави и обичани и до следващата събота!